аз съм Маки БГ06, тук е при мен. БГ08. Не, 070. И днес ще играем мултито. Ще почнем... Мултибатер. Нали? Ще почнем, но наистина. Хора, първо... Трябва да ми стиглиш. Стеглих ти го. Хора, не знам, но... Хора, ама аз мога да се кара, нещо е такова. Да, регистрирахме. Ще влизат ли хора, бе? Да, Ама... да, хора. What? Къде ще бе? Не знам. Ние ще имаме. Да, снимаме хора. Защо сме на креатив? Нещо си получил. И сега ще чакаме тук, ще строим нещо. Нали си имаме къща? Да, ще... Защо сме на креатив? Помниш ли един сървайвъл, дето такова? Нали си имаме къща, бе? Ти каза да не я пипам. Колко диаманта? 4. И стаг. Що не се отваря, бе? Когато нещо бъга хора, както знаете, това е нашата... Когато нещо бъга. Колко хора има? Няма да видите. Един. Един е влязъл. Но къде? Не можеш да ми името. Къде е влязъл той, бе? Не. Да му дадем ли неща, бе? Чакай, чик. Я. Invite. Ура, не знам кой е влязъл. Къде трябва да е спална? Крипъра ще. Я, имаме ли си броня, бе? Да, бе, ние сме на... Хора на... ето, влезе на Акаджо. Зомби Белекс, моля. Ей го. Да. Не може да го махнем, нали? Да, можем да го махнем. Че не може. Не да го махнем. Хора... Правим. Но бъга. Да, бъга, хора. Wi-Fi тук. И нещо стана, хора. Тук сме вънка. Да, тук сме вънка, хора, и... На стадион. Да, на стадион, нали? Ако сте гледали у нея клипчета с колко клюката, Моля да се абонирате. да, абонирайте се за мен, защото... нали си, това е мой канал, дето. Нали на мен трябва да ми го... Да, бе, ама. Абонирайте се за мен, за Маки. Абонирайте се за мен, хора. Аз съм Маки БГ08. 2 абоната имам, моля ви. Татко, виж, от тези пръчки вече са зелени. Да, бе? Стиве. И хора, ще създадем този мород и ще оцеляваме на мултито. Това ще бъде малко клипче такова, нали? 15. Да, 15. What? Виж къде е нас спална. Той село ли е? Да, е село. Айде открадни нещо. Меч има, бе. Да, хора. Хора, така. Аз съм правил този сид. Нали, на телефона ми има там... Как виж? Може да има друг... Ама е бъгнал е света. И хора, сега ще видим от мултито, нали? Що? Трябва, искаш и хора да жи такова. Ти ще ни... Няма да ни разваля, да е. Ние нали можем да ги греем. Хора, това са тех черпак. Аз не съм играл на тек черпак. Да, бе, той ни Първо да играем на тек черпак, после ще го разменим. Ама трябва да си го купиш. Ти купи ли си го? Нямам. Още нямам свят. Още нямам свят. За кой ти е свят? What? Ето за това са грифвачите, хора. Нека там гледа. Аре, снимаме ли? Да, снимаме. Кое е направено? Хора, те са стръгнали множество такива. Къде, брат? Маки, ето. Ще сплей. Маки. Хора, тук са приснимали на нашите ученици. На Маки едната е. Едната е на Даник.
Не, другата не е моята, бе. Двете са, ако е Адриана. Двете са двете. Деляна е. Как бе? Ти са подробни. Аре, ме зарежда. И хора, не знам в този епизод. Ако знаете Ицо Гейминг, от него намерих как да снимаме. И почваме, хора. Ай, ще убием силандрите. Така. Искаш да обградим цялата... Не, бе. Не като гонова. Помниш един път на таблета ми там. Аре бе! О, конче, бе! Конче, хора. Да охраним смога. Няма, той не. Ябълки яде, бе. Къде ме? Ето. Ето и. Това е малко, това е расница. Ето малко. Не, малко. Хора, ето влезе накъв. Може да го приемем. Това не преследва, бе. What? Къде това скина? Да си. Не може да я махнем. Да, можем да го махнем, аз мога да го пребия. Хора, днес това е... Уби овцата залегло, бе. Да, е легло. Им трябва им дърво. И стига си викал. Аре, още един джойна. Кол. Джойн. Къде е кол? Да си, бе. Те са близнаци. Я открени от... О, това е момиче! Да си, бе. Чакай, ще й дадем меч. Къде бягаш, бе? Какво ще напишеш? What? Той ма преби. Махай го. Не, махай го направо, бе. С почва. Да, бе. С ето. Ари, бе! Бягай! Бягай! Махнах го, бе! Ама на момиче дай. Не ми. Чакай. Конче. Кол... Как? Защо така? Кол... Награда. Кол награда. Какво направи? Кол награда написах. Който е? Но бъга. Кол. Бързо взимай. Бързо взимай! Yes. Аре, аз отивам някъде другаде живея. Оле, това ще бъде кратък клип, но други клипове ще продължим с Маки. Така. Накъв... Какъв е то се? Накъв при... Накъв е. Не е прибил. Не прибил, ама... Хора, ние ще ходим някъде другаде да живеем. Не, бе, да бъде цялото нещо, бе. Еми... Така, но кил ме пос. Но... Те са колко ники и Да, те преследват момчетата. така ли, бе? Да. Отиват при тях. Те момчетата са отзади. И те отиват. Представиш таки на... Аре, бе. What? Ясно е. Какъв е то се? Отиваме на спаун. Те са прибиват. О, точно е горе, бе. Виж горе, бе. Виж го. Що е там, бе? Ко? Та прибива хората. Ко? Това ще прибие мен. Да, хора, в момента аз съм говоря, нали? Не заставах така. Коста, бе! Коста! Отидох малко хора. Хора, съжалявам и Маки пръдна сега. Съжалявам, Да нали? свечем нещо, е. Няма, нали, мами? Къде спечаваме?
Boleli se. Басе! Защо момчетата са такива? Ти си такъв. Ами аз тук съм пъде. Хора, мисля това ще е този клип. Още малко е. Ими минута 15 минути. И... Бъга. Да, бъга. И чао. И чао, хора.